втори шанс. Тази вечер, на този хубав празник, да бъда заедно с вас. Дълго чакано участие беше от моя страна. Най-накрая сбъдна се тази вечер. Благодаря на всички, които сте тук. Благодаря за топлото посрещане. Да знаете, че съм ви подготвила само готини песни. Разбира се, ако някой от вас има някакви музикални предпочитания, може да се обърне към мен. Ами, да почваме да се забавляваме, пак да кажа честит празник и благодаря за поканата най-вече, че имам шанса да бъда с вас тази нощ. Кой бе, кой